Приемът по подмярка 4.2 е отворен до 25 февруари. Семейна компания за преработка на ядки в град Хисаря ще бъде сред кандидатите, като в момента подготвя своето проектно предложение. Вижте какви са инвестиционните намерения. Валентин Недев полага началото на семейния бизнес, който устоява във времето и се разраства. През далечната 1992 година предприемачът стартира с търговия на едро с ядки, а през 2002 година започва и преработка, печене, белене, калибриране и пакетиране на ядките. Към края на 2017 фирмата разширява производствената база и купува две нови модерни поточни линии за производство на тахани и кремове от ядки и семена. С цел надграждане на бизнеса, компанията планира да инвестира в съвсем нова производствена база, като в момента се подготвя проект по отворената подмярка 4.2 от програмата за развитие на селските райони. Мястото е 3 декара и 200, самата база ще е 1300 квадрата и отделно ще има помощни помещения. Предприемачите вярват, че европейските програми дават добри възможности за бизнес развитието на семейни компании като тяхната. Със сигурност е един голям плюс и трябва да се използва. Подмярка 4.2 подкрепя инвестиции, насочени към подобряване на цялостната дейност, икономическата ефективност и конкурентоспособността на предприятия от хранително-преработвателната промишленост. Чрез подмярката ще се стимулира по-добро използване на факторите за производство, въвеждане на нови продукти и подобряване на качеството и безопасността на храните и тяхната проследяемост. Предприятието има закупена поточна линия за печене, белене и нарязване на ядки чрез проект, подаден към МИК Хисаря. Пак е европейски проект. Проектът е за 50 000 евро. Финансирането е 50%. Този успешен семейен бизнес е отличен пример за приемствеността между поколенията и навлизането на млади хора в агробизнеса. Тема, която ще бъде сред акцентите на новата обща селско-стопанска политика.